прави слаби. Как точно да я победим? В един момент сме безгрижни като деца, а в друг нещастни като похабената путка на майка ми. Има ли смисъл изобщо да сме силни? Аутизмът ни прави слаби. С това живях и с това ще се самоубия. Как така на другите им връзва, а аз се оставам с кур в ръка? Винаги бързам за нещо, винаги се тревожа за всичко. Те? С какво те са по-алфа от мен? Кога баща ми ще спре да ме бие по цял ден? Кога най-после ще бъда докоснат от момиче, а не малтретиран от господина по физическо? Има ли смисъл от живота? Или по-точно, какъв е той? Те ме опипват, а аз подхранвам ерекциите им. Какво означава живота? Какво означава Тъмблър? Моите проблеми са нищо погледнати от третия етаж. Защо изобщо някой трябва да мисли за мен? Аз не съм нищо и никого. Просто един пример, кой трябва да сме, ако искаме да се самоубием. Не се обичам, мразя се и не трябва да го крия, защото съм аутист. Всеки ден правя едно и също. Минавам през циганската махала и виждам нея, стояща до педал и травестит. Защо мисля, че тя е толкова слаба, като ръката й е по-голяма от тялото ми? Кое у нея ме кара да я преследвам? Струва ми твърде много. По-добре се самоубий и не се връщай. Скрий се, не си приятна гледка. Спри да ми хабиш въздуха. Вече бях свикнал, не беше страшно. Тъшаците ми не за пръв път бяха станали 20 кг. Добре съм, мамо. Всичко е наред. Без да искам скочих от 8-ми етаж. Това не е фаза, наистина съм педераст. И все пак бетата ме правеше слаб. Вътрешно умирах много по много. Моят Tumblr акаунт вече нямаше значение. Питах се дни наред защо да търпя това, след като има по-бързо решение. В Teen Problem пишеше всичко. Онази сутрин щеш да ми бъде последна, но даваха бате Енчо по телевизията. Отново минах през циганската махала, ама мършата я нямаше. Питах се къде е. Минутите бяха часове, а часовете минути. А те сами по себе си не я доведоха. Най-сетне я видях. Някой я беше изхвърлил в бокука. Изглеждаше различна, въпреки че отново изглеждаше гнус. Преследвах я. За пореден път поставих бокуците пред моите нужди. Бях твърде бета да мисля за себе си. Аз не значих нищо. Тя се разля на една пейка в мрачния парк и ме видя. За пръв път видях толкова кривоглед човек. Тя плачеше. Големите й криви очи сякаш крещяха за кур. Отмести се и се усмихна. Ако не бях толкова изплашен, щях и аз да го направя. Чувствах се алфа. За пръв път искаха да ми пуснат. Говорихме минути наред. Тя ядеше без да спре, а аз стоях и се пазих. Чутото премени всичко. Вече не бях сам. Другите също са бета. Тогава разбрах какво означава щастието. Болката от думите BG Vlogger не е истинска. Чуждото мнение не означава нищо. Външната красота не е нищо. И по-важното е, че бетата ни прави по-слаби. Тя ни подготвя за това, което ни чака. След този дълъг разговор аз я прегърнах, сякаш прегръщам чувал картофел. Чувствах се умекнал, освободен от тежкия товар на живота. Осъзнах, че да правиш късометражен филм е супер лесно и всеки може да го направи.